Так, от тук нататък. Сезонът ще свърши. После какво ще стане? Нека да свърши първо сезона. Трябва да свърши сезона така, както сме го предвидили, да си решим основната задача, която имаме и сме се поставили. Вие на първото събиране бяхте тук и разбрахте, че целта на Спартак е да остане в Б група. Като, разбира се създаде една организация в клуба, така каквато по принцип нямаше, която да му даде шанс да продължи участието си в Б група, вече на по-различно ниво и оттам нататък да се мисли за следващите години на клуба. Просто не бива да изчезне клуба от футболната картичка. Как ще стане това нещо? Ние го знаем, че така да се случи. Като Съветския съюз. Като Съветския съюз. Иван Василев беше казал, като Съветския съюз ще изчезне Черно море, ама Черно море не изчезна сега. Да. Спартак. И зато и всяко поколение, което може да помогне в това отношение, трябва да си свърши работата. Сега, какво ще правим следващия сезон? Това е основният въпрос. И част от нещата ще ги засегнем в следващия разговор, който явно ще трябва да се проведе. Няма кой да дойде да изсипи един камион пари и да кажем да, нашето положение за следващия сезон е решено. Обаче, защото това го и коментирахме, обаче си движиме нещата така, че да продължим живочестта на клуба. Ние сме сдружение, имаме няколко начина за събиране на средства, за осигуряване на средства и работиме по тях, за да си осигурим следващия сезон. Как точно? Какво да ви кажа? Как точно? Значи трябва да се осигури съответната сума бюджет, който ще бъде приет след края на сезона за следващия, който да ни даде шанс да си изиграем и следващия сезон цяло, нали, в групата. Има ли индикации, че ще стане това? Водят се разговори Достатъчно. достатъчно и сега не дейте да искате да ви кажа да, решен е въпроса, да, не е решен въпроса, защото няма как да се каже. Това ще стане с приемането на бюджета след завършването на този сезон и решаването на тази задача. Друго, това е. А парите от общината свършиха ли, които там дойдоха? Защо, момчета, търсите, не са свършили? И няма как да ви кажа, че са свършили. Защо търсите Сега ще ви кажа защо питам. Да? Защото в бюджета за 2014 на общината това са парите. 2015 вече може да има други пари. Тоест, вие започвате сега след 2 месеца, 3, започвате подготовка за новия сезон. Да. А ако са свършили парите, значи новия сезон започвате без пари от общината. Не трябва да чакате, защото ги няма в бюджета. Да сме заявявали, че чакаме нещо повече от общината. Питаме само. Не сме заявявали и на нас също, както на вас ви е ясно, че трябва да бъдат осигурени такива